между отборите на Сапарево и Марек. След 45 минути игра дупничани водят с 2-0 с голове на Нешева в петата и Шопо в 30-та минута. Сега смяна в състава на домакините от Сапарево. Николай Айдаров напусна на почивката, заменен от Ивайло Чучуганов. Това е промяната в състава, извършена от старши треньора Бисер Йорданов. През първото полувреме в състава на Марек една промяна. Светло Костов напусна след разтежение, заменен от Петър Вучков. Сега там скача Георги Чорбаджийски, обаче не успя добре да насочи топката. През първото полувреме отбора на Марек определено доминираше. Сега силен шут от далечно разстояние на Станислав Стаменов. Отбора на Марек доминираше през първото полувреме. Дупничани владееха играта. Сега обаче грешка на Пламен Гилов. Има условия за стрелба там футболиста на Сапарево. Сега Асен Нешев е нарушил правилата на игра. Асен Нешев, който така редовно си е грабван от феновете на Сапарево. Нешев, когато така феновете на Сапарево може би познават добре от престоя му в Германия Сапарева баня и не пропускат момент да повикат малко срещу него. Сега Пехливански ще изпълни този пряк свободен удар. Разминаха се там два футболисти на отбора на Сапарево и можеше в тази втора минута от началото на второто полувреме да последва доста неприятности пред вратарят на Марек Росен Димитров. Все пак ъгов удар. Напрежението пред вратата на дупничани продължава. Скача Росен Димитров, успява да избие топката, дали ще последва удар. Там от страна Чучуганов. Захари Кръстев блъснат в този момент, откровенно. Правилата на играта бяха нарушени от Марио Грахлев, който виждаше, че изпуска Захари Кръстев, който първи щеше да стигне до топката и сега води Шопо. Със силен шут търси Росен Йорданов, скача там и Захари Кръстев. Не успяха двамата да владеят, все пак отново Захари Кръстев с топката. Грешен пас на Захари Кръстев. Тръгват футболистите на Сапарево. Чучуганов и добър шпагат там на Виктор Джокин от състава на Марек. Малко по-настървено тръгват в тези първи минути на второто полувреме домакините, които през първата част не се умяха да сътворят нищо интересно, нищо от играта им не вървеше, нито пасове, нито някакви смислени атаки и общо взето домакините през първото полувреме се задоволявах с изчиствания на топката, като че ли всеки един футболист се страхуваше повече да владее топката, опитваше се всеки момент да се освободи от нея. С силни пасове търсеха своите двама нападатели Айдаров и Чорбаджийски, но те така малко по-натежали от защитата на Марек не успяха да овладеят тези подавания и ставаха така лесни за опазване от страна на бранителите на Марек, така че общо взето за мен много слабо по време на отбора на Сапарево. Сега мнозина ще кажат, един отбор играе колкото му позволява другия. Марек пък приятно впечатление ми прави, стараят се футболистите, борят се дупничани така за всяка топка и общо взето на фона на последните два двубоя срещу Бистрица и Стоп, Марек играе далеч по-силно срещу лидера в класирането отбора на Сапарево. С 4 поредни победи са домакините. Така за мен от това, което показват на терена, странно е как са ги постигнали тези победи, но класирането си е факта. Сега нарушение и на топката ще бъде вкарана в игра от Джокин.
Там скача добре Мертакчийски, успява да ликвидира опасността и Сапарево тръгва в атака. Чорбаджийски, добре изведен Чорбаджийски, но няма никаква бързина в този момент Чорбаджийски. Не смятам, че ако по този начин продължават, домакините ще имат някакъв шанс. Просто много лесен за опазване Чорбаджийски с такива извеждащи подавания към него. Сега нарушение на Наско Лазаров и той получава жълт картон. Наско Лазаров с жълт картон състава на Марек през първото полувреме и Пламен Гигов също получи жълт картон. Станислав Станов от състава на Сапаре също с жълт картон от първата част. Сега именно Пламен Гигов добре играе там с глава. Отбранителят на Марек, но Христов не успя да бъде. Сега условия за добър удар. Стреля Иво Чичуганов, резервата, който влезе в началото на второто полувреме, но не му достигна точност. Топката премина покрай десния страничен стълб на вратата, защитавана от Росен Димитров. Вече навлизаме в шестата минута от началото на това второ полувреме. Марек продължава да води с 2-0. Асен Нешев въобще не се колебаят как да играят срещу него домакините. Там откровенно груба игра на Марио Мертакчийски, който също получава жълт картон. Така лично аз си мисля, че Мертакчийски, ако не бъркам фамилиите, той играше в един момент в Сапарева банят, като че ли може би от присъствието си в Германия двамата да се познават, Мертакчийски и Нешев, а сега лекарският екип трябва да влезе на терена, защото Асен Нешев има нужда от медицинска помощ. Струва ми се, че видях футболист на Марек да дава знак на Иво Паргов, че ще трябва да бъде извършена и смяна в този момент, така че да, точно така виждам втора принудителна смяна в състава на Марек, след като Светло Костов напусна през първото полувреме контузен. Сега по всичко личи, че и Асен Нешев ще напусне терена. След малко ще ви кажа кой от отбора на Марек ще се появи в игра. Струва ми се, че това е Валентин Малкочев, но нека изчакаме, за да прецени Иво Паргов. Иво Паргов, старши треньорът на Дупничани. Пряк свободен удар. Васев центрира, там обаче футболист на домакините успява да изчисти. Отново топката е в притежение на Дупничани, центрира в наказателното поле и там аут в този момент. Топката е напуснала пределите на терена. Сега вратарят на домакините Георги Атанасов ще вкара топката в игра. Марио Грахльов задържа срещу него Росен Йорданов. За малко щеше да сгреши това подаване Грахльов и ето я смяната в състава на Марек. Точно така в игра се появява Валентин Малкочев на мястото на Асен Нешев, един от голмайсторите за Марек през първото полувреме. Втора принудителна смяна за старши треньорът Иво Паргов. Бойко Васев изпълни този тъч. Наско Лазаров подклъзна се. Тук добър на Христов от дистанция. Усетиха, че на моменти вратарят на домакините е нестабилен. Ще се опитат от по-далечна дистанция да го атакуват и да стрелят. Нещо се случи там сега между феновете на Марек и може би футболист на Сапарево, като че ли са си разменили някакви реплики, защото виждам доста така реплики от страна на гидката на Марек. Иначе зрителите на градския стадион в Сапарева баня продължават да се увеличават, след като спря дъжда и изгря слънце. Вече близо 600 са хората, които наблюдават това дерби, в което Марек продължава да си води с 2-0 и общо взето така сега
авантаж пусна в този момент Георги Караколев. Тук скочи на шпагат Марио Гракьов, успя да изчисти топката. И Наско Лазаров, Малкочев, измежду трима. Какво отсъжда сега съдията? Да, нарушение в полза на Сапарело. Сблъскаха се там, малко спорна е тази ситуация, но Караколев показа, че Сапарело трябва да изпълни този прак свободен удар. Кара на топката от сега отново футболист на Марек на терена. Позачестиха тези опасни влизания. Футболист на Марек отново на терена. И това е другата резерва. Петър Вучков. Става Петър Вучков обаче. Росен Йорданов, добри условия имаше тук за контратака. Не можа Росен Йорданов обаче добре да подаде топката и сега Гракьов отново търси в предни позиции Чорбаджийски. Не достига топката до него. Там сега странично хвърляне в полза на Марек е този тъч, но пък Караколев отсъжда нещо друго. Не се разбраха съдиите в този момент. Павел Панайотов показва, че тъче в полза на Марек. Караколев вдигна, че Сапарело трябва да изпълни този тъч. Крайна сметка Марек изпълниха и сега засада на Петър Вучков зад гърба на защитата. Своевременно вдигнат флаг на Павел Панайотов. Росен Йорданов. Добър шпагат там на Нешов. Стана сега нещо точно на линията стана нещо и бой, и може би сблъсък. Там беше настъпен футболист на Марек. Но нищо не отсъди в този момент. Караколев пада Вучков и за симулация Вучков получава картон за симулация. Естествено, агитката и на Марек и спортно-техническия щаб не са съгласни. Лично за мен Караколев е повече дипломатично вдигна тук този жълт картон. Така си мисля аз, уважаеми зрители. Мисля, че Караколев показа жълт картон на футболист на Марек, за да укроти страстите, защото феновете на Сапарело бяха на границата на влизане, но пък не знам сега ето какво се случи. Отново футболист на Марек тук пада на терена и феновете на Сапарело си скандират, но преди малко така тръгнаха настървено феновете към футболистите на Марек. Така добре, че има ограда, полиция. И си мисля, че Караколев показа този жълт картон най-вече за да успокои феновете. Иначе тук така нещата, както се бяха поукротили, в един момент излизат малко извън контрол. Футболист на Марек, дали пак няма да се наложи отново принудителна смяна, дали отново няма да има принудителна смяна в състава на дупничани.